Bitch sit on my face, I attack that. Това беше по-лесно от присажи. Взели си? Взели турбата, за която казах. Да, сега трябва да се укрием в спешно. Не искам да употребявам, като те не се върнат. Какво извади от обувката си? Много буено. Аз бих читал си ги си губих. Опа, без надзор, е! Значи, какво правиш? Босе, в такива моменти се радвам, че съм толкова добре възпитан. Толкова добре отгледан. Ма това е брашно, какво ме интересува? Бос си извади брашното. Чарли! Не! Моля ти се! След това мен ще ме е бъд в газа. Наистина. Брат. Наистина. Да се малко се върнем. Не дей сега. От респект към майка му. Наистина, моля ти. Бе, брат, няма да стане нищо. Пак! Имаш ли респект към мене? Имам респект. Е тогава? Наистина, ако го разпилеш, не дей. Ако ме бараш така, ще го разпиля. Това, което боса прави, не е уважително. Първо, момчето ни прие от дома си. Така, изнадахме го. Позволи му да пуши добре. Позволи му да вземе презервативите на техните. Добре, това не му позволява, обаче... Се стана, случи. Се случи. И сега иска... И това е нещо, което ми ще му забранява и той пак не иска да го слуша, поне за това нещо. Дай сега ще отидем с Мишо и със своите пари, той ще купи сок, че е ядене. Това повече може да иска човек. Да. Това няма да го снимам. Измисли лицето, моля. Маш туалетната. Опа, паси. Така не бива никой да ни чува вече. Щото много скоро ще бъдем изритани като приятелите на на... Това е, което боса направи много лошо, много невъзпитано, много... Погледни нагоре. Лошо. О, това е много по-интересно от наркоманските неща на боса. Погледане на таван. Хелло. Гледане на тавана. Да. Окей. Да, хубав таван. Да. Не! Къде сте, бе? Искам и аз. Погледни нагоре. Това не е от... Аааа! Ни лампичката, бе! Не гледам нищо. Не виждам нищо. Аааа! Мерси. Това е Сандров на копера. Ще удържим... Колко се може по... Да, в гардероба ще удържим. Значи искам сладолет. Ети сладолет. Брат, сериозно ли към някакъв по-мак да узнам ще бъде? Може в момента. Айде, Мишо. Окей. О, не. И ти ставаш сам тук с него. Имаш ли нещо... нож, вирица, тризалец? Имам три ножа. Един на всеки от нас. Да. О, окей. Имаш посетител. Отидам да си взема как. Стой на далеч.
Я пъто. Опа. Нищо, това не е пъто. Бързо твари, бързо твари, бързо твари. О, добре, това е моето яки. Моя дружи в бялото. Да. Късмет. Едва късмет. Късмет ще ми трябва. Добре. Да тръгваме? Ами да. Бе! Яри, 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 яри. Йоу! Арде че узелно. Crazy curvy wavy feet, yeah. Lil weight body crazy. И какво сте взели? Нищо. Нищо. Нищо.